Подвижност на тазобедра настава от легнало положение по корем. Страхотно упражнение, което ще подобри тази подвижност на таза. Това, което имате нужда е дали ще бъде конус, дали ще бъде маратонка, някакъв ориентир, колко високо да вдигнем кръка. Сгъваме коляното, след това максимално нагоре вдигаме бедрото, ротираме го максимално в страни до 90 градуса. След това пак правим същото упражнение, същото движение в обратната посока. Ще видите как тазобедрената стама работи на пълни обороти. Така че успех!